Здравейте, драги зрители! Намирам се на местност Апланово и сега ще се спускам вече към Сливен. Беше много приятна тая пътечка днеска. Направо страхотна. Много съм доволен. Това ми е първото каране, след като си намуших стъпалото на десния крак преди два дена на сутирската пътека. Котинко, сега тук трябва да внимавам, че е мокро. Ето, ей тук. Така. Минахме мокрото с малко кал. Сега следва тоталния кеф. Ей, тук е. Има едно малко, пак особено местенце, но събира се малко повече кълчица. Ето, ей, тук. Да, не е кой знае какво, но пак има малко. И ей, тук. Ой, тук леко се плъзга. Влажничко е. Е! Тъпнуло с кокченце, бейби! Иха! Ти беше някакво соколче ли? Какво е нещо такова? Орленце! Еее, страхотно! Не знам дали се видя на камерата, после ще гледам в къщи записа. Ааа, уникално беше това! Тая среща с моя приятел Орленцето. Калин Орлела. Орела, Калинчо. Извинявайте, правя разни лапсуси, но понеже е от кеф. Тук е тотален кеф. О, страхотно възстановяване. Много добро. Много ми харесва днеска. Усе човек да се размърда след травма. От време на време още ми наболява раната отдолу, която е на стъпалото от този гадния шиш, на който се напушах. Но е поносима болка. За разлика от вчера и оня ден, беше страшна болка, особено първия ден. На болка успокояващи бях. Кръка беше надут. Той сега е леко надут, обаче започна да спада.
Беше станал като балон. Леко поднася, бейби. Yes. Това ми хареса. Yeah! Woo! Това беше страхотно. Почти не чувствам никаква умора. Толкова жадувам за каране днеска. Yes! Разбира се, за моето възстановяване също благодаря и на Пепито, моята жена, която ми прави страхотни всякакви диетки за хапване. Благодаря, Пепсик. И също тия дни започнах да приемам всеки ден магнези комплекс с витамини B12. Всичкото в едно хапче. Много съм доволен. Марката на хапчетата е Abo Pharma. Thank you.
Так, ну, а тут не едет. Так, ну, а тут не едет.